Публиката препълваше залите, в които се провеждаха състезания по художествена гимнастика, за да наблюдава изпълненията на златните момичета. Това е един от така моментите, които дават основание да определим Симона Пейчева и Елизабет Паисиева като така началото, първите птички на третото златно поколение на България. Ако приемем, че първото поколение са Мария Гигова, Нешка Робева, Краси Филипова, ансамблите. Мария Гигова с трите и световни титли. Второто златно поколение, онова, което така предизвикваше възторг в цяла България. Цяла България очакваше титлите на нашите момичета през 80-те години. И ако приемем за начало на това поколение Илияна Раева, то финала беше трите световни титли на Мария Петрова. Сега Симона Пейчева и Елизабет Паисиева имат всички шансове да изведат нашата гимнастика така до третия голям връх в нейната история. В момента за Израел Катя Писецки, затова и се си позволих така това отклонение, тъй като Катя е една от по-непознатите гимнастички в момента, седма оценка на обръч в вчерашния многобой, иначе за седмо място в крайното класиране за многобой. Катя Писецки е 15-та в ранглистата на обръч, с едно единствено участие донесло и точки в Девънтър, където заема седмо място. Лека пауза, в която казах добре дошла на Вера Маринова, дългогодишния коментатор на Българската национална телевизия, тъй като току-що споменах за така вълните, златните вълни в историята на българската художествена гимнастика. Именно с Вера Маринова са свързани и всички емоции около българските успехи. Само да уточня, че отново реакцията негативната на публиката е за оценката на Симона Пейчева 26-250. Тя отново е по-ниска от тази на Кабаева.